Хакери са атакували Словашкото министерство на външните работи. Това заяви премьерът на Словакия Петър Пелегрини. Целта на онлайн нападението, съществено от хакери, намиращи се в чужбина, е била достъп до данни и документи от компютърната мрежа на министерството. Пелегрини заяви, че атаката е била много сложна и определи хакерите като мултинационална, усъвършенствана шпионска организация. Но не поясни кои точно са извършителите, нито дали са успели да се здобият с ценна информация. Атаката е била разкрита от словашкото военно разузнаване, след като компютрите в мрежата на Външното министерство са заработили по необичаен начин.